Наскоро основаната от бизнесмена Дейвид Браун и бившия шеф-дизайнер на Ягуар Алан Мобърли британска компания Дейвид Браун Автомотив неочаквано се появи на автосалона в Женева, показвайки първия си собствен модел. Speedback GT, който има определено ретро дизайн, е серия вариант на показания през 2014 прототип. За сега от този модел има продадени само 10 бройки, но пък всяка от тях струва 495 000 британски лири. В Женева стана ясно, че е предвидено от Speedback GT да бъдат сглобени само още 90 бройки. Всеки от показаните на щанда на марката автомобили е сглобен след 8000 човекочаса ръчен труд и има по 142 алуминиеви панела. Задвижването на Speedback GT става от 5 литров бензинов компресорен V8 с максимална мощност 510 конски сили. Максималният въртящ момент е 625 Нм. Автомобилът се ускорява от 0 до 100 за 4,6 секунди и има максимална скорост 250 км в час.